имам тръстиките това, българското мюре. Да, загледали го там? Точно така. И ние толкова много вече припатихме от това мюре, че вече си, така си го смятаме за наша роднина. Даже си му имаме име. Името му е Домноле. Домноле. На пазара има равновесие, виж ти така, там поле весело си гуранца, можеш да изкараш лепи, да направиш народ катакем. Ние железарите, стоката караме, тука са пазарите, грешка няма, данъци не плащаме, а само приглаждаме. Домноле, домноле, как си ти? На пазара има равновесие, виж ти така, там поле весело си гуранца, можеш да изкараш лепи, да направиш народ катакем. Пазара пашките роми, амо пазари катата димика, албачок цицирика на мишбок, драго пушка, но я боме, пахус пазарика е гурок. Ай, раша манурели, ай, раша манурели, ай, раша манурели, ай, ай, ай. Стой! Назам! Натам! Мирно! Пушки на рамо! Бързо! Нападам ти отсякъде! Давай! Не на моето рамо, на твоето рамо, към полигона, бегом марш! Едно, две! Едно, две! Бегом марш! Строй се там! Мирно! Равни с кръгом! Фронт към мене! Строй се веднага! Фронт към мене! Мирно! Свободно! Какво стана миналата година, след като се превърна автовлакам? Разсипаха се зайците, с който беше пълен този мите автовлак. И въпросният заек се засели къде? Цигарищата, цигарищата! Тютюнищата! Тютюнищата, бе! А заека като животно има способността да прави какво? По-заешки, бе! А така! Следствие на което той се размножи много наоколо. Тая случка съвпадна с... С какво? С какво? С откриването на ловния туризъм. Следствие на което ни изпратиха какво? Туристи, италианци. А италианския народ е какъв? Точно така. Весел и много шумен. Шумен? Знаете, обаче не знаете, че много италянец се загуби по нашите силно пресечени местности поради липса на какво? Обозначение! А ние, Костакис, Ахмед, Назартян, Димитреско, и аз, Сергей, не можем да се загубим из нашите много силно пресечени местности поради раждането ни тук по тези земи. Е как по нашите силно пресечени местности, където няма нито жив регулировчик, нито обозначение, да не се загубиш? А, преди години се тури един знак от страна на полицията, именно там, дето кравите преминават, за да отидат на водопой. Значи на знака беше нарисувана една крава. С виме. Точно така, с виме. Нарисувана крава с виме. Крава с виме. Що са го сложили този знак там, след като те кравите и без него си минават? Е, да това като стоя знака два дни и обозначаваше това на кравите, на третия ден вече го нямаше. Да. От наша страна не се направи нищо за връщането му, защото аз мисля, че кравите като отиват на водопой, могат да бъдат много по-лесно забелязани, отколкото да бъде забелязан един... Живял човек в Вавилон, тра-ла-ла, тра-ла-ла, тра-ла-ло. Живял без къща и под слон, но по цял ден си пял в канон. Друг човек живял в Лион, тра-ла-ла, тра-ла-ла, тра-ла-ло. Живял без къща и под слон, но по цял ден си пял в канон. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, нямам трон, тра-ла-ла, тра-ла-ла, нито кон. Пука ми знам един мъдър закон, 100 жени, вино и пори милион. Hey! Oh, hi, hey.